Светло утро ти прокуди всяка пара и мъгла. Пеперуди, пеперуди, тънки сребърни крила. Той е учил и работил къде ли не по света. Това е един истински космополит, един истински гражданин на големия свят, защото е бил и в Виена, и в Париж, и в Мюнхен, и в Стара Загора, и в Варна, и в София. Това е човек, който е почерпил от всички тези култури, не случайно е превеждан толкова много езици, и който обаче се е завръщал винаги тук, при своята бащина Стряха. Тоя друм съмненията бродят, изгубен син, не тръгвай в тоя друм. Там горесни затмения те водят, и с тоя друм съмненията бродят, съмненията давят твоя ум. Ти губиш невъзвратно светла памет, обричаш се на бедствия самин. Там призраци застинали те мамят, и с тоя друм ти губиш светла памет, и с тоя друм не тръгвай, беден син. В един момент той спира да пише и сам някак си е наранен от големите критики, нарича сам своята поезия формалистична и за дълго време замлъшва. Предговора към изданието на Алиса в страната на чудесата, защото това е една от любимите книги в моето семейство. Та на първото издание на Алиса в България предговора принадлежи именно на Николай Лилиев. Луис Карол не е истинско име. Измислено е от математика Чарлз Доджсън за неговата неповторима приказка Алиса в страната на чудесата. Отдавна тая приказка трябваше да пристигне и в нашата страна. Но за хубавите книги никога не е късно. Те приличат на виното. Колкото са по-стари, толкова са по-благоуханни. Моите спомени, птици в нощта, скитат бездомни, скитат унесени, вън от света. Моите песни скитат без път, блесват нечути в скръбната есен и пак замълчат. Моята лютня, писък в нощта, стене прокудена и безприютна, вън от света. Благодаря.